Внимание! Вратите се затварят. Mind the closing doors. И така, 5:30 първия влак. От Каджино. Следващата станция е стадион Георгия Спарухов. The next station is Georgy Asparukov Stadium. Станция стадион Георгия Спарухов. This station is Georgy Asparukov Stadium. Вратите ще се отворят отдясно. Doors will open on the right. Чакай, стой да направим снимки тук. Фотограф. Навръща на батица. Айде, поздравления. Първото влакче. Аз съм съкачил на първия влак и си първ. Внимание! Вратите се затварят. Mind the closing doors. Аз ще им само станцията, за какво ми да снимам тунела. Сега бъда в тунела някакви изящни... В тунела някакви рисунки, представяш си? Ще е много яко. Не. Не си го представя. Защото никой няма да го направи. Следващата Да станция ми е The next station is Slabia. Това е влак от линия М3, насока Генерал Владимир Вазов. This is an M3 train to General Vladimir Vazov. Михо червена линия. Първата баска, която някога е изпяна в това метро. Станция Касарабия. This station is Basarabia. Това е другата нова. Вратите ще се отворят отдясно. Doors will open on the right. Еми да. Ще бъде наредимо. Готви се за друга писта. Не знам бабата. Не, това най-яко. Добър. Внимание! Вратите се затварят. Mind the closing doors. Ти съм гениален. Аз ще имам навръщане. Какво може да отвори прозорец? Не се къде може да тъпи си. Може тия спинки са много по-хубави. И те са нови. Не са една. Това да не ти е... Това е квадратната е майка. Заело ли? Вот се прави с тунел. Следващата станция е Генерал Владимир Вазов. The next station is General Vladimir Vazov. И направим чрез откритство. Сега се справя поливак и почва да се купае. И така се прави тунел. Чрез тунел добивам. Виж у нас да има два по-готини. Не по-госто, тук има по-често и така. Но ти си пак си гениален. Има три червени линии. Не една. А тук дори нямаше. Има там. Фарч.
да излезем на и да се връщаме с хората, ама да вземем тази станция. И да връщаме Бесарабия, да излезем и да разгледаме. Не е сега последното. Да, това е последната нова. Дали тази? Але, че ще бъде зелено и оранжево. Станция Генерал Владимир Вазов. This station is Първо, когато е в тази станция. Vasov. Вратите ще се отворят отдясно. Doors will open on the right.